граждани на Ямбол се събраха в центъра на града, за да се срещнат с кандидат-президентските двойки Румен Радев и Илияна Йотова. Те бяха приветствани край сградата на общината от членовете на инициативния комитет, издигнал кандидатурите им за втори мандат, както и от представители на политическите формации, заявили подкрепата си за Радев и Йотова в президентския вод. Край шатрата на коалиция БСП за България двамата разговаряха с кандидатите за депутати от Ямболската листа на левицата, с представители на общинските партийни организации от региона, с съмишленици и симпатизанти. Илияна Йотова поддържа отлична комуникация с местната организация на БСП още от периода си като евродепутат. В Ямбол беше един от нейните изнесени офиси. Пред множеството тя благодари за подкрепата и подчерта важността на предстоящия вод. Днес България има нужда от много голяма промяна. Започна миналата година. Миналата година на площадите на протеста в София, в Варна, в Бургас, тук в Ямбол, в Сливен, излязоха българите отблизо и отдалеч. Излязоха младите хора, които казаха, че искат друга политика, искат своето си бъдеще. Това беше истинското обединение. Обединение на мнозинството българи срещу мафията, срещу корупцията, срещу беззаконието и мутрите. Години наред нерешените проблеми от десетилетието на Борисов направиха така, че България изпадна в най-тежката демографска криза. Не е криза, катастрофа е. От България излязоха повече българи, отколкото по време на войните. Това не е страшна новина, това е диагноза. Диагноза за едно управление, което никога повече не трябва да се връща и няма да се върне. Добрата новина е, че след 14 ноември, каквито и да са резултатите от изборите, Борисов няма да бъде следващия министър-председател. Това е нашата най-голяма победа. България има нужда от силен и решителен човек за президент. Човек, който не се крие зад решение на Министерски съвет, мнозинства на Народното събрание. Човек, който може да брани и да бъде стълб на интересите и тук, и вън. Тогава, на голямата европейска сцена, когато се защитава интереса на страната ни, на българския народ, от посегателствата към българската история до защитата на централите ни. Но днес ние сме обединени повече от всякога, защото си искаме държавата. И ще си я вземем, защото вашата подкрепа е толкова силна, толкова много кураж ни давате, подкрепени от много политически формации, от българските граждани, ние ставаме още по-смели, защото и през цялото време бяхме и сме с вас. Срещата с жителите на града продължи в непринуден тон. По-късно Румен Радев и Илияна Йотова бяха посрещнати от кмета на Ямбол и в две от големите фирми на територията на града. Купуването и продаването на гласове е престъпление.